Вместо това срещна Ио. Прие да се бие с него, но чудовището прекъсна двубоя, като хвърли блейда си, а после избяга. Кьоя и Ио тръгнаха след него, но не успяха да го хванат. Започнаха да бутат стените и накрая успяха да го притиснат. Кьоя настоя чудовището да си свали маската и двамата видяха, че чудовището всъщност е момче на име Тити. Тити каза, че се крие заедно с блейда си Кецалкоатъл, защото е срамежлив. Ио каза, че с удоволствие ще се бие с него и Тити много се зарадва. Богът на Венера, Кецалкоатъл. Тити, готов ли си? Да, разбира се. Добре тогава. Да започваме! Сърцето ми ще се пръсне от вълнение. Блейдът от Венера, Кецалкоатъл. Възможно ли е да е той? Хайде! 3, 2, 1, в атака! Давай, Везни! Толкова е вълнуващо. Още веднъж! Страшно е забавно. Готов ли си за атака? Супер! Браво, Тити! Забавно е. Битките са страшно забавни. Какво става? Промени се в секундата, когато започнаха. А преди малко обясняваше колко се притеснява. Толкова е забавно. Да, сега е мой ред. Контратака, Везни! Не подценявай смъртоносното колело на Кецалкоатъл. Какво е това колело? Изненада ли се, Ио? Още не съм свършил. Още веднъж. Хайде, Везни! Няма да стане, Ио. Такива атаки не вършат работа срещу Кецалкоатъл. Колелото е непробиваемо. Като стена около огромен замък или нещо такова. Мисля, че сега е мой ред. Не може да бъде. Значи колелото не е само за защита. Когато мине в атака, странните му форми го превръщат в смъртоносно за опонента. Кецалкоатъл е изключителен блейд. Може ли да има силата на фрагмента? И още веднъж. Няма да се отървеш от мен. Няма начин да спечелиш в пряк двубой. Какво ли ще направи Ио? Трябва да направя нещо с това колело. Добре, ще опитам това. Хайде сега. Везни, звукова вълна. Добре, получи се идеално. Продължавай, Везни. Страхотен е. Дори не докосва моя блейд. Как го прави? О, Ио, ти си вълшебник. Везни може да атакува, като генерира силни звукови вълни. Мога да се бия без изобщо да се приближавам до теб. Трябва да очакваш изненади, когато се биеш с по-силен противник. Съжалявам, но победата е моя. Добре, време е за звуковия бараж. О, боже, страхотно, толкова е забавно. Много се вълнувам. Какво? Още ли се върти? Твоят блейд може да е вълшебен, но и Кецалкоатъл не му отстъпва. Няма да ме победиш толкова лесно. Вълшебен? Гуменият защитен връх на Кецалкоатъл е наистина вълшебен. Той използва триенето на гумата, за да увеличи своята издържливост. Стига! Не ми стигаше колелото, а сега е върха. Триенето на върха увеличава нападателната мощ. Много добре балансиран блейд. Триене? Разбирам. В такъв случай, Везни, звукова експлозия! Още магия!
Точно така. Заради гумения си връх не можеш да се движиш свободно върху пясък. Но моят остър връх се върти свободно. Не ми пречи дори пясъкът. Кецалкоатъл! Какво ще кажеш? Този път наистина те притиснах. Ио наистина е развил способностите на Везни. Не си е губил времето на тренировките. Кецалкоатъл определено не е обикновен Блейд. Но ако загуби от Ио, въпросът ми ще получи отговор. Кецалкоатъл! Не се предавай! Не може да е легендарен Блейдър. Невероятно! Честно казано, за пръв път Кецалкоатъл печели толкова трудно. Забавно е! Много се вълнувам. Имах късмет с такъв опонент. Битката много ми харесва. Ти си най-добрият! Какво? Искам битката да продължи вечно, разбираш ли ме? Искам да се бием днес, утре и така всеки ден. Много хубаво, Тити, но битката свършва сега. Довърши го, Везни! Казах ти, че искам още! Какво прави? Везни! Вярно, че не може да се движи по пясъка, но когато се зарови така, защитата му е непробиваема. Продължавай да атакуваш! Това е лудост! Бейблейд, битките са забавни. Искам да се бием вечно. Достатъчно! Остана ми само още един ход. Какво? Специален ход! Везни! Пределният адски огън! Сега ще те измъкна от пясъка. Невероятно! Страхотно! Толкова дълго чаках да се случи. Сио, не се налага да сдържам силата си. Как така да сдържаш силата си? Лошо! Давай, Кецалкоатъл! Изпепеляващата искра! Какво? Успях! Не може да бъде. Вярно е. Толкова лесно победи специалният ти ход. Още не съм свършил. Битката с Ио е много забавна. Искам да продължим играта. Какво си намислил, Тити? Забавно е! Ей, престани! Не само Блейдът има изключителни способности. Държи се като дете, но няма никакво съмнение, че това е последният Блейдър на Слънчевата система. Легендарният Блейдър от Венера. Под дяволите, исках да се махна далеч от всичките тези глупости за легендарни Блейдъри, а попаднах на него. Спри! Стига толкова! Успокой се, ако обичаш. Истинската битка сега започва. Да, точно това исках. Давай, Везни! Давай, Кецалкоатъл! Сега вече ще спечеля. Кецалкоатъл! Ударът на Иштар! Какво? Везни! Успях да спечеля битката! Загубих горкият Везни. Беше толкова забавно. Битката с Ио беше върхът. Винаги съм искал да ми се случи. Ио, ти си толкова силен. Искам пак да се биеш с мен. Тити! Не искаш ли? Не е вярно. Аз също много се забавлявах с теб. Наистина. Значи, да? Да. От сега нататък двамата ще се бием колкото си поискаме. Да, ура! Добре, да го направим още веднъж. Чудесно. Този път аз ще спечеля. Чакайте. Край на игрите.
Не съм искал да те намеря, но се случи. Ти ще бъдеш първият победен от мен. Бий се с мен, легендарни блейдъри от Венера. Легендарен блейдър от Венера? Какво е това?